Браво! Ма Бошка е легнала на смъртно легло. На какво легло? На смъртно, Марч. Ма Бошка умира и ме прати ти извикам при нея. Е така се по-оправит. Аз мама ти Бошка не им какво се оправям. Марче, молим те, кадива свине, бе. Ело, бе. Ела поговори с ма Бошка, при да ритнала камбата. Минимум, даже и повече. Значи майка ти е толкова зле, че вече е тръгнала... Не, бе, никъде нема ходиш. Ама мисли да умира. Що не каза по-рано, бе, Георги? Ми те добрите новини първи се съобщават без начин. Разкажи ми са, кажи колко точно е зле. Минимум много. Марче, молим те, тръгвай. После ще пиеш. Добре, ще дойдем. Ама само, защото много те обичам. Добре. Кажи бе, Георги. Не мога го преживеем просто. Вой се! От тук, кот! Ела си сбогуваш с ма Бошка. Значи, Жорка, мене ми е много тъпо, дето съм се карала толкова с нея. Карай! Било каквото било. Само молим те, коте, не наранявай на смъртния одрин. Обещавам, ще бъда деликатна. Добре. Тя майка ти вече да не... Не ме, кот, само дренва. Маме. Да. 70 Марчето е тука да ти каже последно трасти. Миме. Божи. Махичката ми. Свекървен. Искам да знаеш, Марийче, че аз ти прощавам за всичко, което ми причини. Ма какво съм ти причинила аз, ма? Айде, млъкнева! Да не спориме точно в този момент. Не е подходящо, снахо. Ти ме вкарваш в гроба, но ти прощавам. Трябва само да се грижиш за Жоренцето, поверявам го на тебе. Чуй. Като майка грижи се за него. Не давай прах да падне на главицата му. И се научи най-после да му пражиш кафтенца. Чуй. Обещавам, майко. Ти само побързай. Дайде да не прикаляваме. Права си. Последното ми желание е... Слушай. На една издъхваща мъченица е... Тръгнала съм към Всевишния. Моето желание е да заминеш заедно с Жорито в Локо Мездра. Направи го вместо мене. Чуваш ли? Колебаем се още. Матче, не се колебай, бе. Мамошка заминава. Кой се грижи за мене у Мездра? Казвай, Маро, съгласна ли си? Времето ми изтича, усещам го. Маме, задръж малко. Маме, може се задръж. Да.
Да. Чакай, не те чувам. Кажи го по-силно, го кажи. Свършвам. Да го кажи по-силно, свършвам. Маме, къде си горе-долу сега? В тунела съм вече, Жоре, не я чувам. Кой тунел? Преди Местра ли? Във воня далечния, повтори го, Маро, съгласна ли си, ма? Повтори го, не. Да! Ами не я чувам добре, трябва пред свидетели да се каже. Пред Саки влезме! Тук съм, чада мой. Кажи го сега пред свидетел. Съгласна съм, пускам го в окомезда. Не ми харесваш чувство, го каже. Да, съгласна съм, пускам го в локо мездра. Я провери, имаме ли го? Провери! Слушай го пред Да, съгласна съм, пускам го в локо мездра. Тялото! Защо така ми светна изведнъж, бе? Верно ли е, маме? Добре съм, бе, майче. Ох, Изненада! Опа! Слизайте, бе, прицакахме. Георги! Тихо! Пашке!